Институт за клинични експертизи България АД. Първата фирма в Източна Европа за клинични проучвания на козметични продукти. Ние сме част от системата, която доказва безопасността и ефикасността на козметичните продукти. В клоновете на Института за клинични експертизи в Япония, Сингапур, Южна Корея, България, Южна Африка и Китай се тестват козметични продукти с иновационни инструментални техники, като фотометрия, корнеометрия, хромометрия, профилометрия и други. Всичките 7 филиала следват и прилагат политиката по качество, установена от фирмата Майка – Институт за клинични експертизи, Франция. Създадохме Институт за клинични експертизи България през 2002 година. Днес при нас работят 35 специалисти и ползваме експертната помощ на 16 лекари. Дерматолози, общопрактикуващи, педиатър, гинеколог, офталмолог. Правим тестове за кожна поносимост и изследвания за ефикасност на козметичните продукти. Клиничните изпитвания, които извършваме с помощта на нашите доброволци, са изключително важни за подобряване качеството на живот на много хора. Защото ние сме част от системата, която гарантира, че написаното на етикета на козметичния продукт отговаря на съдържанието. Ние работим в духа на добрите клинични практики. Фирмата е сертифицирана по ISO 9001-2008 от Интертек. Групата ИКЕ работи с елита в производството на козметични продукти и разполага с 7000 доброволци във Франция, над 30 000 по света и предлага възможности за множество тестове, осъществени със съдействието на хора с кавказски, азиатски и африкански тип кожа. Доброволческият отряд на ИКЕ България наброява над 5000 души. Заедно доказваме ефикасността и безопасността на широка гама от козметични продукти. Модерното оборудване на нашите лаборатории и внимателно подбраният екип от специалисти гарантират високо качество на клиничните експертизи и безопасност за здравето на нашите доброволци. Тестваме продуктите за безопасност и или ефикасност. Изследванията за безопасност включват тестове за кожна поносимост, кожна и очна поносимост и тестове за имунотоксичност. При клиничните експертизи за ефикасност целта е да се докажат претенциите на козметичния продукт, предявени от производителя. На участниците в тестовете се заплаща. За да удовлетворим нуждите на нашите клиенти, ние непрекъснато увеличаваме представителния панел с кампании за набиране на нови доброволци. Доброволческите програми се провеждат в София и важат за живущите в София и околните селища. Приемът става след предварителен преглед с алергологична и дерматологична насоченост. Той е безплатен и се провежда на адреса на Института за клинични експертизи с предварително уговорени дата и час. Подборът на доброволците се извършва на база проведен медицински преглед и попълнен медицински въпросник. Критериите за включване в тестовете са съобразени с изискванията на протокола за съответното тестване. Трета седмица след анки на ръцете в момента, кабина 2. Първа седмица след анки на ръцете. Това сме. Това сме. Задълженията на доброволеца са да спазва определения график за посещения, както и протокола на изследванията и своевременно да ни уведомява за настъпили промени в социалния или здравословния му статус. Размерът на възнаграждението зависи от продължителността на изследването, броя на посещенията и вида на изследването. За групата на ИКЕ и за ИКЕ България, доброволците са наши основни партньори в осъществяване на голямата идея – безопасност и качество на пазара на козметични продукти –